Dos Israel. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, слава Тебе, свят Тројце, един Бог во Трилица, слава, чест и поклон на името Ти. Благодариме Ти, че имаме тая възможност и в тази вечер да се събереме в Твоето име, Господи Исусе Христе, Сине Божи, и приеми ни, помилвай ни, благослови ни, утеши ни, насърчи ни, изобличи ни, Господи, и цари ни, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, и слава Тебе. Молиме Ти за всички тия люди, които са ни помолили да ги представиме пред Теб, да се молиме за техните проблеми и нужди. Ние идваме при Тебе, Господи, за да се насърчиме ни други, да се помолиме и да получим насърчение, утешение. И Ти си ни предупредил чрез Словото Божие, че общението ни в Христа Исуса ни очиства от всеки грех. Ние Те благодариме, пораси ни с Твоята кръв и очисти ни от всеки грех, от всяка наследствена обремененост. Господи, молиме Те за тия души, които се обадиха, да се молиме за тях, смили се за тях, Господи, и помилвай ги. Молиме Те за Радостинка от Варна, милост за това момиче, спаси, помилвай и цария, милост за Георги, бащата на Елия. Покажи милост към него, върни го от смъртва в живот и цари го съвършено. Молиме Те и за Елия, за съвършено здраве и царение. Молиме Те за Сашо, Ели, Евгений, Цветелина, за задумяване. Молиме Те за Кристина, която е в болница на сестра Розария. И брат Васил, води го към покаяние. Благослови и помилвай целия дом на Мария, Надежда, Йордан, Лиляна и Ивана. Господи, пази ги и помагай им. Молиме Те и за сестра Николина, Ти знаеш нейния проблем, разреши проблемите й. Помогни, Господи, тя на Тебе се надява. Молиме Те за Тошко, бащата на сестра Нора, който е бил в болница днеска в тежко състояние. Помогни му, той иска да се освободи от цигарите, има затъмнение на белия дроб, но сам не може. Помогни му, Господи, побързай му на помощ, смили се за него. Милост, Господи, за Твоите чада, които са по болничните легла, по домовете, които не могат да дойдат. Молиме Те за сестра Мария, която има херния. Господи, помилвай я, слава Тебе. Милост, Господи, за Петър, за Борис, които са кришнари, които са били кришнари. Господи, помилвай ги и цари ги. Също и за Станислав. Помилвай ги, Господи, слава Тебе. Молиме Те за Велислава. Сине Давидо, смили се за дъщерята. На Димитра. За внучката и Мария, за 5-годишната Станка, помилвай ги, Господи, смили се за тях, слава Тебе. Молиме Те за Николина, 76-годишна, с мозъчен инсулт, за спасително покаяние и изцеление. Господи, смили се за Николина. Молиме Те за освобождение от лукавия и освобождаване на Радослав от алкохола. Милост за Любослав. Молиме Те за Любомила. Молиме Те за Димитър и за други, които са атакувани от нечисти сили. Смили се за тях, бъди милостив, Господи, и побърза им на помощ, бронирай душите им, запази, да не погинат душите им. Молиме Те, Господи, смили се за нашите домове, за нашите роднини, за нашите брати и сестри по всички църкви и деноминации,
Молиме Ти за нашите брати и сестри в Стара Загора, които ни приеха като истински братя. Господи, благослови ги в Евангелската църква и в Католическата и Православната църква, особено тия младежи. Господи, помилвай ги да бъдат едно и да държат здраво за вярата. Молиме Те, Господи, Ти си ни обещал, който вас приема, мене приема. Който приема мене, приема онзи, който ме е пратил. Господи, приеха ни като Твои ученици, като Твои служители и Те молиме изобилно да ги благословиш. Молиме Те за всички наши роднини, които са далеч от Теб и не Те познават, привличай ги към себе си. Всички сънища, видения, откровения, дарби и служения са Твои. Молиме Ти, действай сега по тези празници около Възкресение, привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите се. Молиме Те, Господи, за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят, там където са. Помагай им, пази ги, привличай ги към себе си, Господи, там да Те намерят и да се върнат новородени, простени, благословени. Молиме Те за подобни събрания тази вечер в този град, в цялата ни страна и по лицето на целия свят, където ще се чете Божието Слово. Според Твоите обещания, изливай Духа Си на всяка твар. Ръководи ни, Душе Святи, ние признаваме, че без Тебе нищо не можем да сториме, но ако нещо вършим, то е Божията благодат в нас и за това Те молиме, за Твоята благодат, за хваление, благодат за молитва, благодат за говорение, благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото Ти, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани, Душе Святи, и слава Тебе. Молиме Ти за Твоето ръководство на това събрание, както си ни обещал и за духовна телевизия. Разкривай, изобличавай, поправяй, насърчавай. Слава Тебе, благодариме Ти, поклон на святото Ти име, Свята Тройце. Молиме Ти за Николай, който е получил диабет и някакво здравословно осложнение, да няма осложнение от диабета, докосни го, благослови го, помилвай го и дай му съвършено изцеление. Благослови сина му, снаха му, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай им. Слава да бъде на името Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Така може да се... Няколко видени. Добре. Значи, бъдете моли за начало, за нуждите. Вижда се един църковен салон с бели стени, с дървен оков и празен. Нуждите... Като ги предлагаме тука, сега некои са тука, некои не са, но може би иска да каже Господ, тия хора, които ги предлагаме, иска да ги вижда в църква. Иска да ги види, за да ги благослови. Некои не могат. Сега тия, които ги четах аз тука, те са във Варна, на други места, те си ходят на църква, Пещера и така нататък. Така, за младежите, които са ви приели като свои, песента Стани, стани, онак балкански. И те са започнали, между другото ви казвам, нали, че са си направи една патриотична организация, нали, без, как се казва там, стопанска дейност, патриотична организация, обаче тая патриотична организация, Бог започва да работи в тех, и един по един се обръщат и повярват. И при тех това е интересното, че те си ходят на гости и в католическата църква, на църква, и в 50-ната, и в православната пея там на Анолея, или как се казва това, дето певците, и много хубаво пеят, 5-6 младежи са. И
видяхме това, което Господ иска, не да се делиме и да се мразиме, а да си помагаме един на друг. Ние бехме в католическа църква, двама свещеници, нали, католиците не се женят, те са и монаси, и свещеници, посрещнаха ни наистина като братя. Нема да кажат, вие сте протестанти, вие сте такива инаки. Ето ви амбона, ето ви църква, да донесем ли амбона? Викам, нема нужда, тук една маса имаше, амбон, маса нема значение. Много внимателни, посрещнаха ни като братя, говорихме си като брати и сестри, преспахме, айде на вечера, после на закуска, изпратиха ни, подариха ни там някои техни книги, работят, дошли са, те и двамата са чехи, дошли са тук да разпространяват Евангелието. И какво правят? Търсят такива ромски квартали и в ромския квартал първо правят игрище, след игрището правят там, за да им дават обяд, нали, кухня. След кухнята, какво правиха, Димчо, забравих? Четири неща. След кухнята правят, след това църква, правят им църква, да се събират там, нали, да се молят. Обаче, за съжаление, вика, те ни изпращат след това, като сме го направили, пърлят камъни по нас, ругаят ни, така ги учат. Така ни приемат. Но те продължават. Дошли са да донесат Евангелието и те са католици, харизматици, които приемат кръщение, Святия Дух, приемат дарбите, приемат служенията, макар че се водят католици. Нали? И видяхме в това събрание, имаше православни, не ни даваха думата, там един свещеник, Господ да го помилва, много ревностен, ама той гори целият. Като ми задават на мене въпрос, той скача, почва да отговарят. Чакаме, обаче аз им казвам нищо, това, което той говори, аз ще и да го кажа. Нали? Също, това съм на същото мнение. Имаше, разбира се, и такива, които трябваше да си кажат мнението, нали, така с ирония малко, с подигравки за иконите, за картините. Явно не са наясно, така са надъхани хората и аз го казвам и на вас, много пъти съм им казвал, Галя, другата Галя, а как се казваше, на Чавдар, майка му, други, пострадаха и нема изцеление. Защо събрали всички икони и са ги пърлили в кофата за буклук, а една ги е пърлила в туалетната. И сега ние се молиме, бикаме, гониме, обаче те са обладаните. Защо? Защото някой дошъл и им казал. И ги питам, тия беха от 50-та църква, има пък една група, която са отделили от 50-та, те са още по-праведни. И ги питам, имате ли календари, имаме там, има ли картини? Има, и това е идолица. Това е идолица на календара, там картини. Това са лоши картини и образи, ама това не е майката на Исус, тя както я рисуват слаба, не е, може да не е така, но като погледнеш тази картина, разбира, че се отнася за нея с детенцето, нали? Верно е, те стават и идоли, когато ние казваме, тази икона ме спаси. Може ли иконата да те спаси? Не може. Иконата е дърво, картина и стъкло. Не може да... Но идол е това, което те отделя от Господ. И ти се надяваш на него, на този идол. На най-различни богове. Най-различни богове, както там намерихме някаква книга, той Димчо веднага намери, че писано е там за... Как се казваш та? Майка Тереза. Майка Тереза, някаква книга. Аз не вярвам това да го е писала майка Тереза. Нема значение какъв бог. Дали е буддистки, дали е такъв, дали е. Как да нема значение? Нема друго име дадено на човек, чрез което можем да влезем в небето. Една врата има и тя се казва Исус. Исус Христос от Назарет. Това е положението. Защото има сега, показаха ми брат Чорови прати с нощи, в Германия някакво събрание, мюсулмани и християни заедно се събират, заедно ще се молят и там една германка скача и казва: не се заблуждавайте.
Не се заблуждавайте, ще отстъпите от вярата, ще погубите душите и нали, пишат вече там. Медиите, една много смела германка застана в защита на християнството и защита на убежденията. И такива трябва да бъдем. Изглежда, нали, толерантни да бъдем. Да, толерантни, ще почитаме, уважаваме всички човеци. Всеки човек е сътворен по Божия образ и подобие. Обаче, като дойде и ни говори за кришнари, нали, че трябва да повтаряме по 700 пъти или 7000 или беше на ден Харе Кришна, защото ако преди малко да умрем, ако помислим за котка, прераждаме се в котка. Ако помислим за маймуна, прераждаме се в маймуна. И затова, за да не мислим за животни, ще се преродим в Харе Кришна. И нема да станете. Това е лъжа. Това е истина. И ние сега, ние сме толерантни, че те са човеци. Обаче трябва да им кажем истината. Утре Господ ще ни държи сметка. Ти каза ли на тия момчета тук, където момичета, дето идваха от мормоните? Казали им, че пътуват за ада. Казах им, Господи. Казах им. Защото са изопачили писанията и измислили си Отец, Бог, Отец бил някога човек и така се усъвършенствал, че е станал Бог. Това говорят мормоните. Станал Бог. И маса хора отива там, младежи особено, защото след службата има, раздават се обеди или вечери и там има хапане, студенти и други, или капета или нещо друго. Не може, това са лъжи. Лъжи. Жозеф, какъв беше там? Техния. И техния той е убил трима души. И той ще дава кълна на хората. Разстрелял трима души и образувал църквата на мормоните. А и после сам той е бил убит. И защо е бил убит? И който пролива кръв и неговата кръв ще бъде пролята. И народа се е юрнал, тича при мормоните, тича при яховисти. Така че може да уважаваме нашите брати и сестри, но щом стане дума за чистотата на Евангелието, не може да правим компромис. Добре, казвай по-натам. За Николай едно разноко пате. Какво? Разноко пате. Разноко. За Николай то, който има диабет или осложнение. Просто очите му са към носа. Ама ви сега, то от диабета, очите как е той? Не знаете. Ами да взима мерки, защото диабета поврежда очите, ако не се вземат мерки. А ние се молиме, но добре, къде е той? Тук ли е ли? В Украина. Ами Бог е отблизо, Бог е отдалече, но той да е съгласен да се моли. Да е съгласен. Ако трябва една кърпичка, ще му донесете да я помажеме, да се занесе. Сега Елена Занкина, някои си я спомнят. Аз имах едно откровение, като бехме горе в Емил Марков, че Господ иска да изцелява хора, болни от диабет. И аз знаех, че Петър Борго страда от диабет. Имаше една сестра Мариана, ли се казваше с едно момиченце, тук сядаше обикновено, като идваше, ако си спомняте, тя каза за Любомир, че майка му е купила боксонера, но той няма да живее в нея и точно така стана. Моля? Маргарита. Маргарита, да. Нейният мъж беше болен от диабет. Имаше там 5-6 души болни от диабет. Има ли хора тук болни от диабет? Господ иска да ги изцели. Седат си по стола. И става Елена Занкина, която за пръв път беше дошла между нас. За пръв път някой, тя ходила при... Каква беше тая екстрасенска Пенка Михайлова? Пенка Михайлова, 30 души! 30 души, нека чуе целият народ! 30 души от университета Свети Климент Охридски, професори и доценти отиват да ги лекува Пенка Михайлова. И като се наредили там на опашка, тя казала, всички да се съвлечат до кръста горе. И те, особено дамите, се притеснили малко, но
По тоа начин тя взима контрол върху тех, като и изпълняват една глупава такава команда, духа взима контрол. И те се вличат всичките, и тя от човек на човек ги лекува, леко подобрение, и след един месец всички са по болниците. Всичко е болно. И тя се разболява, псориази цялата в червени петна, диабет, лекувате там болницата, какво я лекуват, даже изпаднала в клинична смърт, правили си там, както се казва, такъв шок, за да заработи сърцето, изписвате от болницата и некои там болницата е казал, там събират на Емил Марко, се молят за болница, що не минеш от там. И тя става отзад, вика ми, аз съм болна от диабет. Ела тук напред. Молихме се, диабет изчезна. Историята с нея е такава, че отива там на контролен преглед, лекарката казва, не е възможно. Още втори пъти правят, пращат там на профил и се казва, нема захар кръвта. Невъзможно е. И понеже била много убедена лекарка, че тая болест не се лекува, вземала ти написала нещо 5-15. Обаче тя чува глас. Иди в друга поликлиника да ти направят изследване. Отива в другата поликлиника, 5. Взима 2 и отива при нея. Тая болест не се лекува. Лекува се. Елена Занкина живя на 88 години. От нас тичаше до пазара. Тича. Жената тича. И премина си, но диабет е изчезна. Мисълта ми е, ако той вярва, за Бога всичко е възможно. Диабет е един демон, който уврежда панкреаса и кръвоносната система. И този демон трябва да бъде изгонен, но човека трябва да повярва. И да каже, Господи, грешен съм. Ако Николай каже, че не е грешен, няма да получи целение. Грешен съм, съгрешавал съм. Защото който каже, че не е съгрешил, мами себе си. Мами себе си, казва апостол Йоан. И не само мами себе си, ами прави Бога лъжец. Защото Бог казва, всички съгрешиха, купом негодни станаха, няма кой да прави добро. Всички, в думата всички, влизаме и аз и вие. Кажи се. Да кажа, че човек е атеист. Малко по-силно. Атеист. Атеист. Не вярва Бог. Еми, трудно е. За него е трудно, ама Господ допуска това заболяване за повярване. Защото вие като се молите за него, нали, или той ще дойде до покаяние, или ще има откровение, или ще има наказание. И като дойдат болестите, затова некои казват, че понякога болестите са благословени, в такъв смисъл, че идва болестта да се спаси душата. И като викне към Бога, той си спасява душата. А много често и Бог го изцелява. И такива хора по-лесно получават изцеление, отколкото християни, които са били 50 години на църква и кажат, моята болест е много страшна, тя е неизлечима и така нататък. За Бога всичко е възможно, но и той трябва да викне, да каже, много хора, нали, Господи, не знам, но ако те има, открий ми се. И той ще му се открие. Защото съм учен цял живот, че няма Господ. Ама като учен цял живот, пък идват тия неща, за да може да викне човек и да каже, милост Господ. И му кажи сега, нали, баща ти, тате, толкова ли е страшно и тежко да кажеш, помилвай ме Господ. Толкова ли е тежко? Помилвай ме Господи. Мен са ми учили, че цялата Вселена сама се е създала от една частица и не знам какво си. Обаче Библията казва, че Бог сътвори Вселена. Помилвай ме и той ще види тогава, когато извика към Бога помилвай. Но ако застане и каже, аз съм атеист, не вярвам, няма никакъв Бог, не може да чака Вселена. Нали? Отиваш при лекаря и му казва, дошъл си при тебе да ме изцелиш, обаче ти не си никакъв лекар. И как ще го изцели? Добре, има ли друго нещо? Иска да кажа нещо.
Днес е открита и осветена отново след 18 години къщата на Ванга за посещение. Трябва да те молим да премахнете това капище. Така, ще пееме ли? Пеяхте ли ви? Да. Пеяхте? Не, не сме. А, не сте пеяли? О, как може би? Слънцето да грей, пусни. Своето сърце широко отвори. 477. Блага вест се възвестява. Блага вест се възвестява на си. Господа си грешни си се заспаси. Зато сърце широко отвори. 477. Готови ли сте? Благаве се възвестява днес на си. Господа си грешниците да спаси. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. Той дойде за наши грах на кръст страда и възкръсна със това ни оправда. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. Скиташ ли се тук сами презрямости? Знай, Исус, и Тебе търси да спаси. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. Най-блажен е кой Христос се предаде. Него що възлюби слава ще даде. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. На земята тих сурено Бог слезна и донесе нам небесна светлина. Своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусни. Слънцето да грей пусни.
Слънцето да грее посни, заето сърце широко отвори. Слънцето да грее посни. Кажете друга песен. Бог върши чудеса. Върши Бог чудеса. Върши Бог чудеса и сега. Върши Бог чудеса. Твоя Бог същия. Продължаваме 14 глава от Светото Евангелие според Марк, евангелист Марк. Първите няколко. И след два дни щеше да бъде Пасхата и празникът на безквасните хлябове. И главните свещеници и книжниците търсеха случай да го ловят с хитрост и да го умъртвят, защото казваха, да не стане на празника, за да не се повдигне вълнение между народа. И когато той беше в Битания и седеше на трапезата в къщата на Симон Прокажения, дойде една жена, която имаше алавастрен съд с миро от чист и скъп нард. И като счупи съда, възля мирото на главата му. А имаше някои, които негодуваха, казваха помежду си, защо така се прекосва мирото? Защото това миро може да се продаде за повече от 300 пеняза и сумата да се раздаде на сиромасите. И роптаеха против нея, но Исус рече, оставете я, защо и досаждате. Та извърши добро дело за мене, защото сиромасите всякога се намират между вас и когато щете, можете да им сторите добро. Но аз не се намирам всякога между вас. Тя извърши това, което можеше предвари да помаже тялото ми за погребение. Истина ви казвам, където и да се проповядва благовестието по целия свят, ще се разказва в нейна памет това, което тя стори. Тогава Юда Искариотски, онзи, който бе един от 12-те, отиде при главните свещеници, за да им го предаде. Те като чуха, зарадваха се и обещаха да му дадат пари.
И той търсеше сгоден случай да го предаде. А в първият ден на празника на безквасните хлябове, когато колеха жертви за Пасхата, учениците му казаха: «Къде искаш да отидем и приготвим, за да ядеш Пасхата?» И той изпрати двама от учениците си и им каза: «Идете в града и ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Вървете след него. И където влезе, кажете на стопанина на тая къща. Учителят пита: къде е приготвената за мене приемна стая, където ще ям Пасхата с учениците си? И той ще ви покаже една голяма горна стая, послана и готова. Там ми пригответе». И тъй учениците излязоха и дойдоха в града и намериха, както им беше казал, и приготвиха Пасхата. И като се свечери, той дойде с 12-те, и когато седяха на трапезата и ядяха, Исус рече: «Истина ви казвам, един от вас, който яде с мене, ще ме предаде». Те започнаха да скърбят и да му казват един по един: «Да не съм аз?» А той им рече: «Един от 12-те, който топи залъка с мене в блюдото. Защото човешкият син отива, както е писано за него, но горко на този човек, чрез когото човешкият син се предава. По-добре би било за този човек да не бе се родил». Амин. До тук. Така, може да седнете. Има различни тълкования къде Исус е бил, когато тази жена, и коя е тази жена, нали, и четиримата евангелисти, и Матей, и Марко, тука и Лука, и Йоанна говорят за това помазание на Господ Исус Христос малко преди да бъде предаден. Има спорва, че това е в дома на Симон, фарисейна, в който е живел в Галилея, но тука е писано ясно в Марка, че това става в Витания. Витания е на 5 км от Йерусалим. В дома на Симон прокажен, друг Симон, другия е Симон фарисейна, където си спомняте, че една жена дойде и със сълзите си изми краката му, а пък с косата си избърса нозете му. И тогава Симон фарисейна си помисли, ако този човек беше пророк, щеше да знае каква е тая жена. Явно тая жена е била грешница, но нямаме основание, както някой говори, че това е Мария Магдалена. Няма никакво основание, че тази жена просто е била грешница. А тук се предполага, че това е Мария, сестрата на Лазар. И сега тук роптаят учениците, а Юда също, защото според Юда е държал касата и той е уреждал нещата, той е трябвало да уреди и Пасхата, но некои се очудват как така Исус е пратил Петър и Йоан, те да намерят там, където друг човек е подредил масата за Пасхата. Явно Исус вече не е имал доверие на Юда и така, когато са събрани в дома на този изцерен от проказа Симон, явно там е бил и Лазар, и Марта, и Мария, и тогава тази жена, предполага се, че е сестрата на Лазар, е чупила този алавастрен съд с миро. Това са били едни такива плакони, които са се запечатвали и за да се излее мирото е трябвало да се счупи съда. И тя така е направила, че го е чупила и го е помазала. Но ако това е сестрата на Лазар и тия негодуват хората, може би тия 300 динария или пеняза можеха да се дадат на сиромасите. Но ние знаеме от Евангелието на Йоанна, че малко преди тия събития Исус възкреси Лазар. Колко струва едно възкресение, ако това е Мария, майката, това сестрата на Лазар,
може ли да се купи едно възкресение? Така че за нея какво е представлявал този нарт да го излее? Но то всичко е направено, защото Божият дух я е водил, за да го помаже, защото след това не е имало възможност той да бъде помазан. Макар че предварително, той казва, предварително ме помаза, защото той знае всичко. И тук сега пак се обръщам към мормоните, които казват, че при пак и битието, при превъзстановяване на всичко, абсолютно всички човеци ще бъдат променени, ще станат като ангели и включително Юда Искариотски ще бъде спасен. И дали е така? Какво казва Исус? По-добре такъв човек да не се е раждал. Но тук истина ви казвам, че това по благовестие по целия свят ще се говори за спомен на тази жена, която го е помазала с това миро и го е подготвила за погребението. Когато вижда, че се прахосват парите така, Юда Искариотски явно го жегва лукавия и той е дух на сребролюбие и той отива при главните свещеници. Явно той има намерение да се продаде това миро и оттам нещо да присвои за себе си. Отива при главните свещеници и ги пита какво ще му дадат, ако го предаде. И те естествено му обещаха, че ще му дадат пари. На първия ден на безквасните хлябове, запомнете този израз, когато колеха жертвите на Пасхата, учениците му казаха, на първия ден на безквасните хлябове, къде ще яде учителя, къде ще яде Пасхата? Пасхата се е правила винаги и сега се прави. Нали, аз разговарях с сестрата на Йосиф, за който се молиме, на 14 април, месец Нисан, винаги на 14 април е Пасхата. Тогава тя се е паднала в петък. Но евреите имат обичай, когато Пасхата е в петък, я преместват в събота. А деня при евреите започва не от сутринта, а от залех слънце. Тоест от залезването на слънцето в четвъртък вечерта. Точно тогава е започнала. Но Исус не я е преместил в събота, защото трябва да се изпълнят писанията, че тогава, в този ден, в четвъртък, вечерта се колят пасхалните агнета, които са за спомен на излизането на еврейския народ от Египет. Бог е заповядал, докато съществуват евреи на тази дата, 14 Нисан, да се коли пасхално агне и то да се яде с безквасни хлябове и горчиви треви. И тук за ония наши брати и сестри, които твърдат, че хляба на тайната вечеря е бил квасен, защото нали, те са изследвали и фактически в четвъртък евреите са яли квасен хляб, а в петък деня на Пасхата вече са яли безквасен хляб, защото от деня на колене на агнето 7 дни се яде безквасен хляб. Но там деня започва от залезване на слънцето и така, че този четвъртък, който ние, християните, празнуваме, в действителност е вече петък. Той вече е петък. И в този петък не може Исус да е ял квасен хляб и да наруши закона. Невъзможно. Аз съм ги питал евреите, възможно ли е по време на Пасхата да ядете квасен хляб? А те ми казват, какво говориш, ще те убият с камъните. Тук един германец продаваше, вика, квасен хляб и те му запалиха фурната и го изгориха. Тия фундаменталисти. Не може по време на Пасха да се яде квасен хляб. За съжаление, много евангелски църкви
от служба Господна вечера спасихме. И кога ние сме изпитали, какво сте изпитали? Ако Исус е ял квасен хляб, тогава той не е евреин, той не е юдеин. Ако па не е юдеин, той не може да е месия. Разбирате ли с тия малки неща? Ние ми, абе, това е древна работа. Абе, няма значение. Дали е квасен, дали е безквасен, няма значение. Бехме в Виена една година на Рождество Христово ли беше, в една евангелска църква и минават двама души. Единия носи квасен хляб, другия носи безквасен. И казва, тоя хляб е квасен, тоя. Кой както иска това да прави. След това минават един с гроздов сок, другия с вино. Кой каквото иска това да взима. Ама има закон, не може кой каквото иска. Имало една конференция, брат Томи ми е разправил, той е бил на тази конференция в Пловдив и там един американец каза, бе, няма значение, бе, квасен, не квасен, няма значение. И едно момче е станало и казало, извинайте, може ли да услужиме Господна вечера с кока-кола и с пасти? Ай, чак с кока-кола и пасти не може. Еми, значи има значение. Има значение. Даже по времето на Пасхата, един ден преди това, евреите са очиствали домовете си от всичко квасно, което може да прокисне. Кисело меко, тук нали, квасено меко. Квас, всичко трябва да се чисти и да се чегърта и в дома да нема никакъв квас. А той квас е различните фалшиви учения и той напомня на евреите, че те трябва да държат точно такъв, какъвто е даден закона на Мойсей. И да не прибавят и да не отнемат. А и ние трябва да държиме това, което е дадено на апостолите, на евангелистите, това да пазим и това да следваме. Сега може да ми се сърдат, но една евангелска църква в София гласували. Еми добре, пастирът казал, добре, айде да гласуваме. Кой, които са за безквасен хляб, дигат ръце. Които са за квасен, и те дигат ръце. И не знам какво беха решили. Не може да гласувате. Бог казва да се изеде агнето от безквасен хляб и горчиви треви. А друг един пастир ми казва на мене, добре, не, вие що не го направите с горчиви храни? Ма горчивите храни са за агнето. А това агне е Господ Исус Христос. И те си имат своето значение. Тия горчиви треви има значение на страданията и мъките, които той ще преживее. И така, нашето убеждение е, че Исус е ял безквасен хляб, защото иначе би нарушил закона, а той казва, не съм дошъл да наруша закона, а да изпълня закон. Други пък читат, че Исус, като е минало вече тая Пасха, от тук натам вече ще трябва, той е променил нещата, и трябва да едем квасен хляб, да може цялата земя да се закваси с Евангелие. Както искат да вярват, но аз вярвам и изповядвам, че тук пише на първия ден от безквасните хляба. Какво се еде на първия ден? Безквасен хляб. До седмия ден се еде безквасен хляб. И така той праща двама от ученици, Петър и Йоан, и като видят човек носещ стомна, да отидат след него и да го попитат къде е приготвена приемната, където нашия учител ще яде Пасхата с учениците си. И той им показва голяма горна стая, послана, готова, там им приготвя. Той им приготвя. И някои тълкуват това, че би следвало Юда се е занимавал с тия материалните неща, той да приготви Пасхата, но умишлено вече Исус го е изолирал и е казал на този таен ученик, който не е бил заедно с учениците, там той да му приготви последната Пасха, за да може да се изпълни пророчеството на пророк Даниил, че за половин седмица, петък, събота и неделя, Христос прекратява жертва и принос. И тук за ония, които проповядват, че трябва да носим приноси,
че трябва да даваме десятъци, че трябва не знам какво да правиме. Край с приноси. Половин седмица. Четвъртък вечер или началото на петък, когато Исус е арестуван, съден в петък, вечерта е свален от кръста, вече е издъхнал, събота е в гроба, неделя започва от събота зале слънце, неделя сутринта, през дена в неделя, половин седмица. Исус прекрати жертва и принос, защото сам беше принесен като Божий агнец за греховете на целия свят, за моите грехове, за вашите грехове, и ние не бива да се съмняваме нито на йота от това, че Той платил цената за нашите грехове, неправди и беззакония, защото много хора, вчера си говорихме там, за чувството на вина, лукавия ги връща назад, а и некои проповядва така, да помним греховете си от малки и да помним и да живееме с едно чувство за вина, че ние сме виновни, грешници, а това води към гордост. Как можах аз да сгреша така и да? Как можах аз да направя това и това? Защо как можах? Защото си мисли, че си нещо много. И Бог е допуснал да види, че си нищо. И затова си го направил. Но след като си го изповядал, след като си се молил, след като Господ те е докоснал и ти е дал уверение, че ти са простени греховете и е настанал мир и радост в душата ти след молитвата, не се връщай назад. Не се обръщай назад, като лотовото. Забрави всичко от това, което е било. Гледай напред, напред се стреми. Забравям задното, казва апостол Павел, и се стремя напред. Така и не е да забравяме тия задните неща и да вървим напред и да внимаваме, да не съгрешаваме. Защото, казва там на Каин, греха е на вратата ти, владей го. Владей го, не го пускай в къщата, не го пускай в тялото си. И като приготвиха паската и като се свечери, Исус дойде, насядаха, нали, около трапезата, и когато ядеха, Исус рече: истина ви казвам, един от вас, който е с мене, ще ме предаде. Който яде с мене, ще ме предаде. И те започнаха един друг да питат: да не съм аз Господи, да не съм аз Господи, да не съм аз Господи. И какво каза Петър, каза на Йоан, попитай го кой е. Иоанн го попита и тогава Исус му казва: това, който ще натопи заедно с мене залъга в блюдото. Юда Искариотски натопи в блюдото, яде и отиде и стана, и отиде и ги предаде. Сега тук апостол евангелист Марко не говори за измиването на краката, но ние знаем от другите евангелисти, че такъв е бил реда в Израел, преди да ядат паската, е трябвало да измият краката си. И са очаквали, че обикновено реда е бил такъв, че като отидеш в един дом, или стопанина, или слугата на стопанина, измива краката на госта. Но този дом, в който те са, не е имало явно слуги. И тогава са очаквали най-малкият, даже апостол Лука пише, че пак на трапезата са започнали се препират кой е по-голям. Кой е по-голям от тях? И би следвало, който е най-малък, той да почне да мие краката на апостол. И поне се препирали кой е най-малкия, тогава Исус взима, препасва престилката и започва да им мие краката. И им казва: вие знаете, че царете господаруват над народите, а вие да не бъде така. И ето, вие казвате, че аз съм ваш учител и Господ, и вярно е, така е.
И ако аз на вас ви измих краката, и вие сте задължени един другиму да миете краката. И по-натам знаеме, че апостол Петър каза на мене, нема да ми измиеш краката, но Исус му казва, ако не ми позволиш да ти измия краката, нямаш дел с мене. И тогава апостол Петър казва, не само краката, но и главата, и целия да ме измиеш, Господи. Да ме измиеш. Но Исус му отговаря, който е чист, има нужда да измие само краката си. Вие всички сте чисти, вие сте чисти, но не всички. Има един, който беше нечист. Не защото не си умил краката, той може да се избанил целия. Това беше Юда Искариотски, в него имаше нечист дух, който го оттикаше да отиде и да извърши това предателство. И той отиде и доведе слугите на първосвещениците и докато той беше там, но това ние ще разгледаме следващия път. Исус взима хляб, благодари, разчупва и установява Господната трапеза, която заповяда да се прави за Него спомен, докъде дойде Той пак. И ние правиме това всеки месец, някои го правят всяка седмица, даже има такива, които отслужват Господна трапеза всеки ден, кой както е убеден, но на нас ни се струва, че ако е всеки ден, ще почнем да го пренебрегваме, а то е нещо, което е много сериозно. И когато участваме недостойни в такъв смисъл, че не различаваме Господната чаша и от бесовската чаша, апостол Павел казва, поради тая причина към коринтяните, мнозина от вас са болни, а некои са и починали. И ние сме свидетели на такива, които вземаха недостойно и се разболяха, а некои си заминаха. Некои си заминаха. Имаше една сестра Мария, за която аз казах, Господи, ще се моля цяла нощ. Тя беше много мила сестра, много гостоприемна, много ревността за Бога. Говореше без да се плаши по това тоталитарно време. Но тя се разболя и се парализира. И аз се молих за нея и казвам, Господи, ще се моля цяла нощ. Моля ти се, вдигни и цария. И започнах, мисля, че от 6 часа и стигна до 3 часа и тогава чух Святия Дух да ми каза, стани, няма да изцеря. Няма да изцеря. И ми даде сън, че тя взима от Господната трапеза и един ангел стои до олтара, докосва я тук в слабините и тя се парализира. И тогава Святия Дух ми казва, предната вечер е ходила на спиритичен сеанс и не различава Господната чаша от бесовската чаша. Участието в спиритичен сеанс е бесовска чаша. И аз отидах и разказах тази история и тя казва, ама аз отидах от любопитство да видя какво става там. Ама, като четеме Второзаконие там, 18 глава, казва ли, може да отидете от любопитство и да видите какво е. Какво пише там? Не ходете, не се осквернявайте. Много хора си мислят, че това е просто любопитство. Отива ли участие в спиритичен сеанс, оскверняваш духа си. Оскверняваш се. И там може да се залепи некой демон за тебе, и после чуваш гласове, некои те гони, некои те тормози, а той е там сигурно намерил на спиритичния сеанс. Или пак отиваш при Ванга, той каза нещо за Ванга тук, нали, правят филм там руснаците, искат да я канонизират за светица, нема да стане. Нема да стане светица. Една врачка, колко и да я канонизират, нема да стане. Ето, Василий Врач, на времето има един Василий Врач, който е бил такъв
Богомил. Изгорен е накладата в Цариград. Наклада изгорен. И се опитваха по време на тоталитарния режим да го канонизират за мъченик и за светец. Дойде промената и викат еретик. Еретик. Това е истината. И нема да стане. Сега, те могат да се канонизират, да правят какво си искат. Обаче нема такова нещо в писанието. Ще спиш на захарче, ще занесеш захарчето на свещеника, на пророка или на пастира и той ще ти гадае по захарчето. Какво е това? Има ли го Библия? И това правеше Ванга. И сега къде са тръгнали? Къде са тръгнали? Тя самата си каза. Малко преди да умре бяха снимали там по телевизията. Боже, Боже, като отида сега долу, какви мъки ме чакат. Това светиите така ли завършват живота си? Отиват на мъки. Или е малко по-различно. Четех, дадаха ни там за Евгени Босилков живота му и той се усмихва, когато прочитат присъдата, че го осъждат на смърт. И идва там адвокатите, нали, говорили, че ще го помилват, нали, ще го помилват на доживотен затвор. Но той им отговаря усмихнат и казва, няма да стане. Защо? Защото Господ ми каза, идваш при мене. Утре по това време ще бъдеш при мене. И тук решават, България решава съда да го помилва в смисъл такъв, че да го осъдат на доживотен затвор. Обаче всичко е наредено от Сталин. И тук нашия главен прокурор казва, решиха тук, а Сталин отговаря, разстрелят никакъв доживотен затвор. И са го разстреляли на другия ден. Не на другия, но на там, на 15-ти мисля, октомври, а той на 7 или 8 ноември са му прочели. Но когато отиват да му говорят, не бой се, ето ние така адвокатите уредихме на доживотен. Защо? Защото Бог го е предупредил предварително. Идваш при мене. И така, нека внимаваме, ние в събота ще имаме Господна трапеза, тогава и ще четем, нали, това, което Исус взема, хляб, разчупи и ще продължим и тук и за гордостта на апостол Петър, кой аз ли, това ще направя, това ще направя. Нищо няма да направиш, ако Господ не ти даде сила. И затова ние християните трябва да сме наясно, че една крачка да направим, тя е благодарение на това, че Господ ни дава сила да я извършим. И ако нещо правим, правим го заради Божията благодат. И самата благодат е тая, която върши делата в нас. Но жалко е за Юда Искариотски и тук имаше въпроси малко в Стара Загора, ако Юда беше се покаял, дали Господ би го спасил. Би го спасил, ако Юда беше отишъл под кръста и беше извикал милост, защото какво се молеше Исус, прости им, не знаят какво правят. Но не се покая. Той само се разкая. Греших, извърших. Това не е достатъчно да кажеш, сгреших. Милост Господи, прости ми, прости ми, съжалявам, прости ми Господи. Трябва и да се моли за прошка на греховете. Верно е, някои хора признават, нали? Крал съм, това съм правил, изневерявал съм на жена си, на мъжа си, но не се каят. Не се молят, не се каят, не се променят, само признават. Не е достатъчно. Да се признае греха е голяма работа, нали? Важно е да се изповяда греха. Но трябва и да се молиме да ни прости Господ греховете. Защото има, чел съм некъде, мисля, че Били Грейм разказва за една много известна руска балерина, която той се срещнал с нея, говорили за Бога. И той я попитал, вярваш ли във Бога? Вярвам. Вярваш ли, че Исус Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. А молиш ли се на Бога? О, не, защо да се моля? Аз плащам на моя норийски свещеник и той се моли.
И много хора има такива, които не казвам, че не е лошо, нали, други да се молят за тебе. Бих искал цял свет да се моли за мене, но отивате в манастира или в църквата, плащате 40 литургии и те се молят хората за вас срещу заплащане. А ти не се молиш, е, няма да стане. Ще дойдат шамари. Те като се молят, ангелите ще дойдат, ще те видят в греха и какво става шамарите. И после си питаме, оле, ама защо, откъде? Ами защото... Така че човек трябва сам да се покая. Но защо? Защо Юда не се покая? Той е въпрос, па аз го питам. Мене питат, би ли бил спасен, ако се е покаял? Сигурен съм, че щеше да бъде спасен. Защо? Защото Юда не е вярвал, че Исус е Господ. Никъде в Библията той не го нарича Господ. Само учител. Учител. Има такива християни, които казват, аз съм християн. Аз съм християнин. Нали, аз съм ви казал този пример. Една жена ме среща на село, на улицата и вика, абе мъжа ми го сънува, че е гладен, да му раздам. И аз, вика, умесих една питка тук и да раздам. Вика, за Бог да прости. А викам, той не е гладен, ме. Те не ядат, тия умрелите не ядат. Той е гладен за мир. А ти вярваш ли, че Исус е Син Божий? Ами може и да е имало такъв човек, но не е много сигурно. И ти викам, християнка ли си? Ами да, аз съм православна християнка. Аз не казвам, че всички православни християни са като нея, но ето един човек, който какъв християнин? Какъв християнин е, като казва, не е много сигурно да е имало такъв човек Исус Христос. Така че тия наредби, треби и така нататък може да си има своето значение. Но не вярваме ли, че Исус е Син Божий? Не вярваме ли, че Той е умрал на Голгота на кръста? Не вярваме ли, че е възкръснал? Празна е нашата вяра. Празна е. Затова питайте вашите родини, питайте Николай. Нали? Тате, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш ли, че Той е... Ами, не вярвам, а откъде да повярвам? Ето ти тук едно Евангелие от Йоанна, най-малко. Прочети го и ако повярваш, че това, което пише тук в Евангелието Йоанна е истина, ти си вярваш. Защото много хора мислят, че за да стане вярваш, трябва да прави някакви обряди, да коли агнета ли, телета ли, да принася жертви, да, нещо да направи много велико и много голямо. Трябва да повярваш това, което е писано в писанието, че това е така. Това е вярващият човек. Тогава той е вярващ. Обаче, ако каже не, не вярвам, това са измислици, не е вярващ. Но така, за съжаление, са ги учили и в Русия, и в България, и навсякъде. Са обучени, ние се молим сега, може да ми се разсърди Норчето за това, че го казвам, но и тя предложи да се молим за баща и Тошко, който е гледал там някакво предаване по телевизията и му е направило впечатление, харесал е това предаване, но след това нещо е пил две чашки и ракия и след това е, така са ги учили, нали, така е научен, не е. Двете му дъщери са вярващи, жена му е вярваща в Божия църква, другата му дъщеря е там при този Иван Вълков, нали, християни са, четат Библията и той, понеже е подпинал малко, а, Исус Христос не е съществувал. И изведнъж го стяга с сърцето и аз съм на село, тя ми заобажда по телефона, боли се, баща ми умира. Защо бе, какво направи? Еми каза, че Исус не е съществувал и го стегна сърцето. Добре, се молим и вие се молете на другия ден на лекар. И лекарката казала, пушиш ли? Пуша. Еми, може да пушиш, но не повече от една кутия цигари. Разбирате ли какви лекари имаме? Ама как една кутия, бе? Това се отрови, бе. Една кутия цигари, той се отрови. И оттам има проблеми. От една страна, нали? Но от другата страна е, защото Господ, те се молят за баща си, двете му дъщери,
и Господ го крепи. Но като каже Исус не е съществувал, ангелите се отдърпат и тогава знаете какво става. И сега отново съгласил се да се молим за него. И ние се молим. Ние се молим. Но хората, които са атеисти, и се ето казвам ви, бехме в Церово, Петър Младенов, тук е църквата, той е от другата страна в оградата. Болен от един ков болест. Болен от това, от това, оплаквал се там на пастира. Викам, пита го дали иска да се помолиме за него, тук в църквата. И той отиде и го пита, искаш ли да се помолиме там, дошли са едни хора за тебе? Не! Аз съм атеист. И си отиде. Какво можеш да направим? И да се молиме няма да стане. Аз съм атеист. Молиме се на Димчо Забавало. Блага. Отричаш ли се от това, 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 това? Отричам се от всичко, само да спрат тия адски болки. Молихме се за нея, Бог я дигна и цели от рак. Дядо му на вратата стои, гледа там и той му казва, Димчо, иде ли какво направи Господ със вас? Ела бе, ела да се помолим и за тебе. Не ме занимавайте. Вие знаете моето становище относно вашето верил. Какво е неговото становище? Че не вярва. И човекът си отиде. Какво може да направим? Затова говорете, ако трябва, карайте им се, заплашвайте ги. Нали, там към Тимотея апостол Павел пише, че изобличавай, изобличавай, но тоя глагол означава освен изобличавай и заплашвай. И сега те са вземали преводачите изобличавай, че е по-мек, нали? Ама и заплашвай хората. Как да ги заплашвам? Човече, ако не се покаеш, ще гориш в ада. Ще отидеш в ада и ще гориш там цяла вечно. Покай се! Толкова е страшно да изповядаш грехове. Милост, Господи! Милост! И Господ ще те помилва, как Той помилва мнозина. Ами добре, следващия път ще продължим с 14 глава от Евангелието според Марка. Сега, ако има някой, който иска да прослави Бога, имате тая възможност, защото Господ иска като ни цели или благослови, ние пък да станем да благодариме, защото знаете там за десетимата прокажени, върна си само един да благодари. Исус попита, къде са деветимата? Нали 10 души се изцериха, къде са деветимата? Защо не дойдоха да кажат? И сега ние по пътя си говорихме за на Цветелина, Леле или на сестра и майка, Леле, беше болна от рак. От Пазарджи. Отидахме там, молихме се, нали, и Бог е цари. И те минаха години, нали, но те се забравят тия неща. И питам Цветелина, бе, жива ли е Лена? Ба, жива и здрава е, нема проблем. Ами, трябва да дойде и да каже, благодаря. Господи, благодаря ти, че ми цари, ме върна от тази страшна болка. Да благодари, та другите хора да се насърчават. Жива и здрава, но забравяме. Така че ако има некои от вас нещо да благодари, добре, ще стори. Брат Димитър, кажи. Чакай, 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 че не чувам, но и знай, че не чувам. Малко по... Какво става с теб сега? Две седмици предложих нужда за наемател на намиране. Ако помните. Вече намерихме. Слава на Бога. Намери наемател? Да, намерихме. Намерихте. Искахте наемател и за другата. Точно. Ти го предложи, тук съм. Еми, вече е факт. Слава на Бога. Благодариме на Бога, че веднага се намират. Ето някои хора сега казват, че има доста жилища и трудно се намират наематели. Димчо. И в рамката се повява много и много страшно ме болеше. Направо умирах от болки
и Господ ми изцели. Обади се на брат Петър да се помоли за мен. И слава на Бога, че Господ ми изцели крака и сърце. Слава на Бога. Бог изцелява и крака, и ръце, и всичко. Стига да вярвам. А кажи, сестра. Ами, аз също след една жестока катастрофа. В Пирогов ме приемат и ме слагат на походно легло. Да. И след 7 години получавам енцефалопатия, травматика, липса на оросяване на сърце и мозък. Лекарство. Да. Аз съм била учителка и един месец учителствувам, по 5-6 месеца в болница, в военната болница, в неврохирургията. И се внушавам все повече с мъжа ми, не мога да пътувам в трамвай. Пътувам една спирка, слизам, хода пеша, пак пътувам. И така, докато аз през 87 година на 13 април излизам от Пирогов, кръвоизлив на язва и отивам при фризьорката, така беше тогава. И тя ми каза, бе, тука някакви момичета ходят на някаква църква, защото ми вика, аз сега ти ще идеш света петка си, запали свищичко, викам, разбира се. Ами тук има две момичета от Христо Ботев ходят. Едната беше болно бъбрици, Бог е изцелил. Хубаво. Отивам аз там. Отначало малко не ми хареса, защото в атмосферата такава, на втория етаж. Да, и съм си тръгнала така малко отчаяна и едно момиче ми казва, ако Бог е решил вие да станете, нали, да дойдете пак, ще видите как ще ви доведе отново. И така вече аз приех. 2 месеца след като приех Исуса, всичко тръгна, редовно ходех си на църква, въпреки че в училището разбраха, няма значение това. Тогава не можеше да си учител. Да, тогава заместник директор, като ме извика и казва, ти учиш децата, викам не. Аз с децата не се занимавам, това не ми е позволено. Това не е. Но две момичета ходили в някаква друга църква и така се заговорихме. Както да е, 2 месеца след като приех Исуса, аз се сещам, че не съм взела абсолютно никакво лекарство. От този момент, толкова години, аз нямах никаква болка, докато преди 3 години, аз знам причината, каква е, дигнах високо кръвно. Аз съм вече на 78 години. Дигнах високо кръвно и отивам при нашите учители, приписват ми лекарства, пия лекарства, кръвното не пада. Пия лекарства, кръвното не пада. И в един момент отвътре ми дойде, че Бог ще ме изцели. И аз реших, казах на джипито, тя от нашата църква също, казах и тя казва, дигна рамене. И така продължих доста време и пак дигнах кръвно и пак отидах на лекар. Това беше вече трети път и в един момент казах на съпруга ми, от този момент моя лекар, само той ме лекува. Никакви лекарства повече аз не вземам. И една сутрин чувам глас ми казва, е вече твърдо ли реши? Само така беше, вече твърдо ли реши? И това ми даде още повече. Повече, да, твърдо ли? Твърдо. От тогава аз не вземам лекарства. Каквито и болки да съм имала по второстепени, всичко си отиде. Аз се чувствам като на 40 години, в сила, нали? Да. Основахме църква на село, мъжа ми повярва след 9 години след мен. На село имаме църква, той проповядва, но интересно защо той ходи при вероверни.
ние ще го видите сега. Вярва, проповядва на деца, на хората в църквата, но при него изцелението не стана. Вяра. Ами, той вярва, че има Бог, вярва, че Исус вярва. Много вярва, как да не вярва. Той се моли повече от мене, той чете повече от мен, но аз му казвам, че той в началото е казал така, че Господи, ако е Твоята воля, изцели ме. Викам, няма Исус някой да пропусне някой, когато живя. Дали той не го попита? Да е казал, моята воля ти да си оставиш болен. Да, да. И сега той казва сега, че има уверението, ходи по лекари. Е, що? Значи, има уверението, че Бог ще го изцели, но на неговото време. Е, това е, да бъде слава на Бога. Слава на Бога. Тук седи една сестра Здравка от Божурище, тя ходеше прегърбена. Викам, излез напред да се молим. Ама това е, не знам какво, там прешлени, дискове, не... Ама излез напред, бе, сестро. Излезна напред, изправи се и почна да ходи право. Сега я виждам, че пак се е навел. Ози дех, мислех, в миналата събота и кажа, бе, какво става, пак се е навел. Той брат въпрос... ми поличен, като дойде да даде Господ трапезна на нашата църква, аз му казвам и той вика, на него му харесва. Така, от... На него му харесва да ходи и така. Вика, аз му казвам, брат Митко, Гошо, Бог, за него няма невъзможно. Той вика, ми на него му харесва. На сила няма да ми цели, трябва да поискаме. Трябва да поискаме и той е готов да ни даде. И разбира се, че на неговото време, но когато има вяра. Сега, аз съм говорил много пъти, че може да правим много велики работи. Да проповядваме, да раздем имота си на сирома, всичко правим това да угодим и да изпълним Евангелието. Ако не го правим с вяра, нищо не струва. Ако не го правим с вяра. Господ иска да вярваме. И ние сме свидетели. Сега това го казвам не за да се похваля, но ви казвам какво прави неверието и вярата. Събрахме се на един велики четвъртък, когато Исус е установил Господната трапеза в доктор Лон. И на Виктор, баба му, Виктор Вирче, баба му, брат Петре, Господ те прати, аз там ходал, може да отида два месеца един път. И отиваме с Димитър Тодоров и брат Цветко Траянов, да се молим за майката на Виктор Вирч. Обаче, чакаме тролея, тогава тролея вървеше, обикажеше на паметника Левски и надолу за квартал Левски. И стоиме ние там на спирката и брат Цетчо идва и вика, брат Петре, ти наясно ли ти знаеш, че Светла е болна от коварната болест? Ами викам, аз не знам да има много добри болести. Всяка болест е зла и лоша. След малко идва пастира и казва, брат Петре, ти наясно ли си, че Светла е болна от рак? И аз тогава кипнах и викам, абе вие къде сте тръгнали? Абе моят Бог да налекува само хрема. Къде отиде? Кво сте се оплашили? Рак? Какво като е рак? Е, добре, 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 отивам. Вие разбирате ли, като чуят думата рак и се парализират? И, ао, край, рак. И какво като е рак? За Бога какво е рак? Един демон духва го и той чезва. Отиваме там, тя лежи. Една патерица има до нея. Свекърва и казва, че за да отиде до туалетата, едва се подпира, диагнозата има тумор в главата с разсейки по цялото тело. И когато първо да се помолим, носиме Господно. И питат, какво първо да се молим за изцеление и първо причастие? Ми да се помолим, каквото каже Господ. И както се молиме, двамата с пастира, Георги този Тодоров, и двамата изговаряме. Причастие, и двамата. Земата я,
помолихме се и почваме да се молим за изцеление Бог. От болестта, рак. Дяволът напуска и главата, и напуска и тялото, и тя казва, една топка, черна толкова, излиза от главата ми и почва да се търкаля по тялото ми и става все по-голема, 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 както казва буца сняг, като я търкаляш, нали? Тя се търкаля и се увеличава до краката, изпъркна, вика, из прозореца и край. Обаче през това време тя цялата страна вир вода. Тече пот от нея, е така беше. Аз помня, че беше през зима. И ми, да станали, ме викам, ние си отиваме, нека остане свекърът и тука да те преоблече цялата си вир вода и вярвай, че Господ е изцерил. Това е в четвъртък. В неделя аз минавах покрай църквата доктор Лонг по Раковска надолу и я видях там, тя тропа на стокчетата. Нали, ме къде си тръгнала толкова с тия токчета, а то беше много студено тогава. Аз отивах на Бачо Киро. Какво стана с тебе? Ама вие като се излезнахте, аз станах, изкъпах се, преоблекох се. Сутринта, раз пет и петък, оттам, квартал Левски, до Мала Шепци, на гроба, на мъжа ми и на дъщеря ми. Нали, тя имаше Жането се казваше сестра на Виктор. Отидах там пеша и се върнах пеша. И сега съм тук, чакам да излезат моите роднини да ме видят. Те са голем род, вирче ми там. Да ме видят и церена Господ ме изцерил. Ако отидем при нея и кажем, абе виж какво, твоята болест е много тежка, това е рак, ние ще се молим, ама не знам Господ дали ще може да те изцери. Няма да получи се. Но това е коварна болест, но това е тежка. Нема за Бога тежки болести, нема коварни болести. За Него какво е Твореца на Вселената? Докосва и всичко изгаря. За съжаление трябва да кажа истината. Нека да ми се сърди, Виктор. Един ден ме среща жена му, Надето, сестра Надка, и казва, абе вие сте се молили на Виктор за майка му, а той казва, че това не е вярно. А аз го питам, а тая патерица, дето е дома, чия е? Чия е тая патерица? Аз съм разказвал, че тая патерица върши до туалета. И тя останала в техния дом. Защо се крие това? Защото така е наредила партията. Кво се се разшумоли там за майка ли, че е царена от рак? Ще мълчите. Не се плашете. Нема да млъкнем. Исус казва, ако тия млъкнат, камъните ще проговорят. Камъните ще проговорят, че Бог върши чудеса и сега, и сега. Добре, да се молим. Има ли нужди? Кажи се, страм. Искам аз да прославя Бога. Там в един офис работен, една от служителките е така, повярва, обърна се вече и започна да се моли, Бог ги намери работа. Ходи на църква там, в православната, на руската, къде ти е удобно. Но го прави жената с вяра. И сега Бог наистина е намери много добра работа на Раковска. И толкова е щастлива, първи започва работа там. И виждаме като чери окрилен, аз сега сега ще отидеш в църквата, ще дадеш една благодарствена молитва. Да благодариш на Бога за това, което е направил за тебе. И да предложа за моя зет. Този ден говорихме с него вкъщи, казвал съм какво се стяхме му. И попитах, съгласен ли си да се молим? Да, съгласен съм. Знам, че той е демон, наистина сам няма така да се тръгне. Борбата е много жестока, но вярвам, че Господ е силен. Защото той е дал съгласието си и иска да се молим, да го се откреби молитва, Бог да го освободи съвършено. Амин. Бог му виси на Господ вече. Амин. Друг? Кажи, брат Димитър. Мир. Много е важно да има мир в домовете ни. Ама ти като влизаш в дома, казва и на майка ти, мир на този дом. Па тя какво ще е да прави? А кажи, брат. 86 години. Още работех. Дешния, ябълката, дешния крак. Да. Болече. Отирам на лекар.
пращаме на Индия да ви ябълката е изядена малко. Ама видя ли я, че е изядена? И така да, казва доктор. Да. А на снимката? На снимката ви, то се вижда. Ама казва, че нещо не мога да помага. Трябва да хода по бани, не знам какво ще ставам. Майка ми, баща ми са вече възрастни. Аз съм тук, един син съм сам. Трябва да хода да ги посещавам. За да тръгне да се изправя, трябва да клекна и бавно да се прави и така да върва бавно. Тук ме беше повярвала в 86-та година и ми разказва какво става. И това става на болките, чета. Още не бях запознат с Библията. Взимах само аналгин да претъпявам. Да, претъпявам болките, аналгин. Болките, други лекарства не съм взял. И се пенсионирах 90-та година. Болците продължават, но аз така вървах. И съм като повярвах, съм се молил. Бог ми изцели. Хора, не ме боли. Не те боли. Не ме боли. Но сега защо и как стана това, сигурно съм прекалил с физическа работа. Съм натоварил гръбначния стол и започна да имам болници. Това ходих на рентген, едва се спрях да направя снимката и се почна. Значи, хрущяла, намалява между прешните. И така сега ми казвате о остеопороза. Явно, че мускулите, коленните и гръбначните, не мога да бъдам изправен. Подправям така вяра. Може би някъде съм бъркал нещо. Ами ние вярваме в един Бог, който е сътворил и мускули, и кости, и стави, и всичко. Да, да. Ама лекарите казват, мускулите благодарение на това, на онова. Молихме се тука за една жена от Америка. Да, забравих името. И тя се обажда оттам. И я предложих тук. Тя каза, че има счупен пети прешлен. Кой е пети прешлен, не знам. И мъжа я носи на ръце, за да слезне остълбите. И носи я на ръце до туалетна и така нататък. И я подкрепя. И тук се молихме за нея. Бог е отблизо, Бог е отдалеч. И тя ми се обажда от Америка и казва, брат Петре, тичам по стълбите, карам си колата, разхождам се, нема петия прещен, какво му стана, друг пети прещен имам. Ето я, ние знам как се казва, сега забравял се, ама тя се обаждаше няколко пъти там от Америка. Благодари на църквата, благодари, че сме на Бога, благодари, че сме се молили за нея. За Бога невъзможни работи няма. Той изцерява и кости, и става и всичко. Но иска да вярваме, че той го прави. Нали? За него един прешлен, за него една става. Оправя, вижте сега, аз съм видял с очите си, един човек ме помоли и вика, вземи този гълъб, защото ще го издадат котките. С чупен крак и с чупено крило. Влаче крилото. И аз го сложих в един кашон и се помолих за този гълъб. И както съм от така крилцата, крилото му е така. Тук се напълни с някаква материя, като костна материя на крилото. Между двете такива, нали, две костички. Напълни се и се гипсира. Напълни се и крака му с гипс. Откъде Господ какво го направи? И аз имах такива квартиранти мексиканци и си живеех на село, идвах тук от време на време, ама те гледаха гълъба тук. В един кашон. Дойдох, Мириам се казва, че жена му вика, Питър, паломата фърчи. Къде фърчи паломата? Е, я там се е качила горе на шкафа. Викам, вие сте я качили горе и сега ме будалка, те фърчи. Ма нема. Качих, вземах гълъба там, сложих го долу. Той се дигне.
Е така, стои на едно место, парчи, парчи, пак си каца, иди си в това, там кашона. И всичко зарасна, това нещо се махна от тези костичките му, като гипс, което беше кораво като кост, като гипс. Кой го направи? Пусна го на балкона, лети, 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 лети долу, късна долу на тревата, не може да лети. Отидах долу, взема го, поседел още една седмица, пусна го, летна и отиде се качи на другия блок на покрива. Как стана? Кой му направи тая превръзка и тоя гипс? Откъде дойде? Бог! Бог е направил кости на гълъба, кости на човека, ставите, всичко е направил. Иска само да му има доверие, че той може да го направи. Че той може да го направи. Има тук идваше една сестра, която лекарите казаха, че няма яйчници, няма да има. Няма да има деца. И тя се обади след една година и вика, родих момче ли, момиче ли, вика, Господ ми даде. Лекарите се чуят, какво стана, бе? Ами не знам какво стана. Появиха се яйчници. Пораснаха и тя роди. Така че за Бога всичко е възможно. Аз съм свидетел поне на 10 случаи, когато лекарите казват, няма да имаш деца, 12 години, Стоянчо и Ели, 7 години, там деси в Платой, свидетел в Хисара, помолихме се, додей тук са момченците в ръцете. Това, което за човеците е невъзможно, за Бога е възможно, защото за Него всичко е възможно. Всичко. Исус казва, Отец ми възкресява мъртви. Какви беха костите и ставите и кожата и мускулите на Лазар? Ами разлагаха. Разлагаха. Лазар е излез вън. Излезна ли Лазар? Излезна. Излезна, така ще става. От кости възкреси той, от кости имаше кости, върху които... Се получи, да, Езекиил. Нали, облече се в плът, облече се в кожа, но нямаше дихание. Пророкува и Сине човешки и излезне и дихание. Добре, да се молиме, че пак закъсняваме. Нали? Нека се изправиме. Абе, тя ме е търсила днес, аз видеха, ама... За Адриана Кутрешна врага. Кой? За Ади. Ади от Белгия. Адриан. Адриан се е обадил. Да, ще му правя утре пресаждане на Костен мозък. Костен мозък. Ооо. Да се молим. Добре, Адриан. За Светлана от Пловдив. И двата на събота тук, те да нямаше. Мрежа заминава сега до края на месеца. За 5 месеца му е рейса. Да се молим на Бог да го опази там, по Дунавето, по морето там. А той как се казва, не знаеш? А Недялко. Недялко. Недялко, Светлана и Дензито. Царя. Мъж на Светлана. Е, за изселение за нея. Добре. А и за Ценка. Се молим на целия дом и род. Добре. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, че имаме тая възможност тая вечер да се срещнем с Теб, да разговаряме с Теб. Ние не Те виждаме, Господи, но Ти присъстваш на това място със Своя Дух и си дошъл да изпълниш обещанието Си, че където двама и трима събрани, Твоето име и Ти ще бъдеш между нас. И затова Те молим за тези хора, които веднъж ги споменахме и отново викаме към Теб за тези хора. Молиме Те за Недялко, който пътува, мъжа на Светлана. Господи, пази го, бъди му предна, задна и странична стража, пази го от пътно-транспорти, происшествия, аварии, катастрофи. Пази Адриан, в утрешния ден ще има операция и ще му присаждат костен мозък. Смили се за това момче, Господи, и съвършенно го изцели и възстанови. Амин. Ние Ти благодариме за Него, че беше възстановен. Не знаеме причината защо му присажда този костен мозък, но Ти знаеш, Господи, и затова Те молиме. Лекарите ги благослови.
Господи, да нема никакво осложнение върху него. Молиме те за Тошко, Господи, бащата на Нора, развържи го от демона на никотина, да захвърли цигарите, да се погнуси от миризмата на цигарите, за да живее. Молиме те за Николай, Господи, бащата на брат Николай, помилвай го, развържи го, освободи го, този демон на диабет, който разрушава и съсипа здравето му. Молиме те за сестра Николина, за съвършено и царение, за мир и радост в нейния дом. Молиме те за Мария, Надежда, Йордан, Лиляна и Ивана. Смили се и благослови целият този дом и род. Моля те за Йордан, пази го да не пада, да може да пази равновесие и да се самообслужва. Милост за Розалия и за Васил. Смили се за Кристина, която в момента е в болница. Господи, помилвай Сашо, Ели, Евгений, Цветелина за задомяване. Господи, помилвай ги, помогни и събери ги. Ти си световник с подходящите мъже и жени, за да бъдат благословени. Георги, бащата на Елия, върни го от смъртва в живот и цари белия дроб. Господи, помилвай го, прости греховете му и цари тялото му. Ти възстановяваш всякакви органи и затова те молиме, смили се за него. Молиме те за сестра Елия, за пълно изцеление, за премахване на болките и страданията в крака й. И цари щитовидната жлеза, съвършено здраве и дай. Молиме те за Радостина, молиме те за Николинка и за Андрей от Горна Оряховица и за църквата в Горна Оряховица. Господи, помилвай тези сестри, които са изпратили тия бележки, смили се за тях. Мир и радост дай на Твоя народ. Господи, помилвай ги, слава Тебе. На молитва сме с Тебки в момент. Извинявай. Какъв е проблема на вяра? О, не, не, добре. Добре, добре и на вас. Господи, молиме Ти за това момиче вяра. Ето миналата година имаше проблеми, тия и цери, но отново се е върнало това състояние, може би на анорекция, постоянно повръщане, може да яде, възстанови отново, ако извършила грехове, изобличия за греховете и доведи до спасително покаяние, чуй молитвите на баща и майка и смили се за това младо момиче и цери го, Господи! Сине Давидо, смили се за тия деца, болни от анорекция. Сине Давидо, смили се за тях. От тая мания да бъдат тънки и стройни и спада в такова състояние организъма, не може да се справя. Милост за целия дом на Степка. Господи, помилвай ги, слаба да бъде на името Ти. Смили се за нас, грешните, и помилвай ни, благослови ни, цари ни, укрепи ни, Господи, във вярата и опази ни да не се отклоняваме нито налево, нито надясно от Твоето Евангелие, от Твоето Слово. Господи, молиме Те, благослови християните, които са измъчвани заради името Ти, които са притискани и депресирани, които са избивани по лицето на целия свят. Молиме Те за нашите братя в Северна Корея, в Африка, Господи, на всички места, където християните ги преследват, по-бързо им на помощ, също и в България, тайно ги принуждават да работят повече часове и ги съсипат и смукват здравето им. Господи, помилвай нашите братя в Чехия, в Германия, в Канада, в Америка, в Испания, в Кипър, в Сингапур и на всяко друго място, където има наши брати и сестри, в Италия, бъди с тях, с Недялко и целия му дом и род. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти.
Молиме Те за нашата малка страна България. Опази България от вътрешни и външни врагове. Опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Опази страната ни, Господи, от продажни управници. Издихни ни управници с чисти ръце, с благородни сърца, които обичат Той народ. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Мир дай в домовете ни, мир в църквите ни. Господи, помилвай ни през тези идващи празници, когато ще си спомним за Твоите мъки, за Твоите страдания, за Твоята жертва на Голгота, на кръста за нашите грехове и за Твоето славно възкресение. Господи, помогни ни да бъдеме бодри и твърди във вярата и да не се колебаваме, да отсичаме и отричаме всеки опит за отклонение от чистотата и пълнотата на Евангелието. Слава да бъде името Ти, благослови пастири, свещеници, владици и всички уния, които, Господи, искрено желаят духовното възраждане на България. Слава да бъде името Ти, милост за брат Иван, сестра Мария и техния дом, мир и в техния дом. Мир дома на брат Димитър, Господи, помилвай го. Слава да бъде името Ти. Мир дай в домовете на всички Твои чада, Господи. Мир и радост през тези хубави празници, които предстоят. Господи, помилвай народа ни. Пази народа ни от всякакво бедствие. Господи, помилвай нашите роднини, братя, сестри, близки и далечни, които са пръснати по целия свят, там където са, помага им, Господи, и пази ги от всяко зло. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Ако има нещо. За Андрей. Адриан. Значи виждам една така брадва, той е топор, ама брадва, борба и топор, формата на топор е така изправен и ръждив. Брадва. Проблема там е с бащата. Бащата ги е зарязал, рабин, детето е болно. И тя се бори, майката. Те са в Брюксел, нали там е. Когато почна да се моли за мир, тук, домовете, там, да. Домовете и в България. Димитър. Обаче като спомена за мир в България, виждам очила, едни такива така, не виждам на човека как се дигнаха така въздух останаха, очила. Това е така очила, готови да се сложат. Ами, трябва да сложим очилата и да гледаме по-внимателно, да виждаме какво ограбва мира на хората. За да се бориме срещу врага на Христовия мир. Така, когато се моли за Господи, Ти присъстваш тук в началото на молитвата, значи виждаме един конник с едно знаме и върви така, криволичи, но се движи. Но не е с някаква униформа, не е брониран, не е нещо. Обикновен малко като муджахидините, тия, които са конницата на при афганистанците там, при арабите. Така, за момиче, което е болно от анорексия, значи образува се една безцветна тръба, като тия големите тръбопроводи за парно въздуховодите и така в дъното се вижда някаква светлина. Дай Боже да има светлина за тия момичета. И за експлоатираните хора се чува чукане като часовник, така бавно, тик-так, тик-так, тик-так.
Не се преуморявайте, от преуморът идват много заболявания. Господ е наредил да се почива. Дали е събота, дали е неделя, обаче работодателите са алчни или лакоми за много пари и искат подчинените да работят, да работят, да работят колко повече и повече и повече. За Георги забравих да кажа, значи вижда се една снишила се лавица, обаче се озъбила. На Елия? За Георги. За Георги. Снишила се лавица, която се озъбила. Но умряла ли? Готова е да скочи, но не рамжи, не чувам да рамжи, само така се озъбила. Ами като рекаеш лъв, обикаля, значи кажи го на баща ти, защото ако не внимава на живота си и допусне нещо, се даде, отвори врата или прозорец за лукавия, той е готов да го погълни. Много хора така на сега си, и то когато са тежко болни, ще кажат една глупост, нещо за Бога или нещо да се подиграят, или с Бог поругаем не бива и това е край. Добре, друг има ли? Нещо имаш? Нема. Ами да се изправим, да завършим с Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщ, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца и общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с народа ни, с църквите ни и с църквите Христови в целия свят, от сега и до века.